Това видео ще ви покажем как да създадете месечна такса в модул Каса. На екрана виждате вече създадените месечни такси, като например такса поддръжка или ФРО. За всяка такса се показва касата, броят апартаменти, методът на плащане и текущите неплатени суми. За да създадете нова такса, изберете бутона Нова месечна такса. Въведете име на таксата, изберете каса и при нужда включете отметките за издаване на фактури или фиксирана сума. След това изберете как да се разпределя таксата чрез менюто Плащане на база. Възможни варианти са плащане на база апартамент, всички дължат една и съща сума, плащане на база живущ според броя на регистрираните лица в апартамента, плащане на база домашно животно за апартаментите с домашни любимци, плащане на база общи части или квадратура. При избор на квадратура или общи части може да зададете месечна стойност за единица, например 30 стотинки на квадратен метър, или да въведете обща сума за разпределяне чрез бутона Въведи обща сума. Системата автоматично ще изчисли дължимото за всеки апартамент. Когато сте готови, натисни Запиши. Новата месечна такса ще се приложи към избраните апартаменти и ще бъде видима за живущите в техните профили.